Госпожо Иванова, 2017 година вашето уволнение като директор на детска градина вдигна много медиен шум. Тогава лично Фандъкова ви освободи от поста. Само припомнете на кратко случая. Случай е такъв, че на 20 декември 2017 ме уволниха с мотив, че съм приела надпланово определен брой деца в детската градина в Горна Баня. След което аз съобщих в медиите, че ми оказва натиск чрез SMS и показах ги в ефир. Заведах дело срещу Столична община, което спечелихме. Добре, де-факто това е било вярно, че надпланово сте приемали деца, така ли? Да, по принцип аз не отричам, че имам приети деца, както и във всички други детски градини. Това е национален проблем, не е само проблем в София. Това е проблем, криза в самите институции, защото няма места, физически няма места. След моето уволнение се направиха доста промени, за да се намалят приемите в групите, броя на децата, но като цяло проблема остава. И тия 3 години, близо 2 години и половина, какво проект? Бях без работа и водих дела. И фактически скоро спечелихте делото окончателно и затова дадохте и тая пресконференция. Значи ние спечелихме делото вече последно на трета инстанция в Висшия касационен съд и дадохме пресконференция, за да изнесем факти и документи. Пред обществеността. То се оказа, че още колко? 14 детски градини ли са приемали надпланово? По принцип това са 14 детски градини, упоменати от господин Чобанов, замкмет по образованието, които ние получихме като информация чрез закона за достъп до обществена информация. Но тези градини са в райони, в които недостига е огромен. Така че колегите също са били притеснени с приема през тези години, не само аз. Но просто не са показали факти. Добре. Заговорили. Страх ги е било. При вас имаше ли, така да се каже, псевдоболни деца? Тези деца се приемаха тогава, по мое време, по един специален член от наредбата, член 7 алинея 5, на място в детските градини. Родителите заявяваха своите критерии, нали, даденото заболяване с документи, свикваше се комисия, която разглеждаше медицинските документи и на базата на тези протоколи децата се приемаха. Така че всичко е законно, но е надпланово. Имахме официално заповед. Такива деца можеха да се приемат до 10 в група. Така че това е ситуацията беше. Сега тези деца вече не се приемат по този начин. Добре, какво са на тия, за които казахте, че сте получавала SMS и искат да ви съдят? Съдят ли ви или какво е положението? Да, в момента имам 2 висящи дела в Софийски районен съд за клевета. Едното е от госпожа Христина Семерджива, кмет на района в Чукопел, в който се намираше детската градина, а другото е от госпожа Минчева, директор на дирекция образование. Продължават делата, не са приключени. И затова не мисля да давам и повече така подробности. Сега се връщате пак на старото място, така ли? Да, връщам се. Надявам се да работим спокойно. Абсолютно не съм настроена реваншистки. Не смятам, че мога да коментирам това, което се е случило. За мен това е минало. Просто искам спокойно да работя с екипа си. И родителите, разбира се. Вярно ли, че не искате да съдите Фандъкова? Има ли някаква такава идея? Мой адвокат беше много задачен от този така дискриминационен момент в делото, защото нито една от тези директорки не беше наказана дори с забележка. Приетите деца повече. Приетите деца, ние затова поискахме и тази информация, за да бъдем мотивирани и да бъдем коректни. Така че можех, имах основание да заведа такова дело, но не мисля да го завеждам. Мисля да работя спокойно, остават ми малко годинки до пенсия. Искам да работя за децата и за родителите си, които ме подкрепяха през цялото време, които бяха до мен през цялото време и ме чакат да се върна. Откога живяхте 2 години и половина? Ми от бюрото по труда и от семейството си и близките ми, които ми помагаха. Добре. Мерси, успех от тук. Благодаря ви много. Адвокат Гьошев, как успяхте все пак да спечелите делото? Мен това не ми е ясно, след като се оказа, че нали, надвишен прием има. Юридически на процедурно основание, да. Защото дисциплинарно наказващи орган е бързал да уволни Иванова, без да спази
първото изискване е да провери дали няма някаква закрила, т.е. синдикална, болничен, ТЕЛК и така нататък. Иванова се оказа с ТЕЛК, исхемична болест на сърцето. И работодателя бил длъжен преди това да пита, аджиба, страдаш ли от тази болест, госпожо Иванова, или не. И имаш ли някаква закрила. И за това по същество не се гледаше делото и затова направихме пресконференцията, за да не остане така скрито, че виновната Иванова се скри, да, пък, нали... А в процеса на делото, аз макар да виждах на къде върви, нали, се опитахме да съберем доказателства дали други детски градини е имало такъв прием, колко са те, налагани ли са дисциплинарни наказания на тях, за да може да се сложи един баланс и да видим има ли дискриминационно третиране, което беше също като едно от основанията за отмяна. Тук имам два списъка ужасяващи, които са. Които показват, че в учебната 2016-2017 в сумата детски градини са приемани на повече деца. 2016-2017 детска градина Детелина, Ксения Семизорова като директор, 34 са в Горница, професор Елка Петрова, това е детска градина Величка Попова, е директор, 23 деца, 17 деца в детска градина Талант с Цеца Николова. По този показател детска градина Зорница с Мариана Иванова е с 6 деца на опашката. Ами да, това са, както казваме, едноцифрените, опашката, да, на таблицата, както във футбола. Да. Дъното на класирането, да, е това. Искам да кажа, че в процеса на делото Столична община само заяви кои са тези детски градини, но не посочи бройката на децата. Ние по закона за достъп до обществена информация се опитахме и заместник-кмета Тодор Чубанов, според мен един от главните виновници за това, което се случи с Иванова, отказа да ни предостави в коя детска градина колко деца, с колко деца е надвишен прием и беше осъден от административен съд София град и задължен да предостави тази обществена информация. Той пък след съдебното решение, което се опита да обжалва, макар че закона не го позволя, още разноски на сметка на данъкоплатеца за тази проба. И в крайна сметка той задължи пък детските градини те да ми предоставят обществената информация и тази таблица, която е виждате, е резултата от писмата на детските градини в коя колко през тези две учебни години. На следващата година, 2017-2018, Величка Попова, която в първия списък е на второ място с 23, този път е на първо място с 48 деца над бройката. На второ място с 29 деца и 3 близнака Елеонора Стоименова от детска градина Слънчице. На трето място Талант с Сеса Никола, 21 деца и така нататък. Общо взето са, мисля, че 13-14 детски градини. И Иванова пак в дъното, Иванова на таблица с 8 деца. С 8 деца. Само искам да кажа, че тази информация за 8 и 6 деца ни е дадена от директорката, която заместваше, да, Иванова до този момент. В смисъл, ние не сме... Знае ли се колко от тези деца са наушкин болни или представени за болници? Ами това няма как да го знаем, защото те делегират правата на комисия, която в детската градина преглежда документацията. И комисията като колективен орган казва на директора, отговаря на условието, нали, и да се приеме. Може ли да кажем, че на времето 2017 година Мариана Иванова е уволнена за това, че наруши умертата, показа SMS-те при Хекимян, за това, че е натискана отгоре. Сега беше много... Тези заповеди трябваше все пак, за да стигне до ниво дисциплинарно уволнение, трябваше да напълнат с някакви други измислени провинения. Да. В 4 точки още. Общо 6 точки уволнително заповед. Само че за тези 4 точки бяха минали 2 месеца от откриване на нарушението, за които да се ангажира дисциплинарната отговорност. Просто те са напълнили с 6 точки, за да стане по-обемно да кажете какви сериозни неща правила тая Иванова и така нататък. И от именно последните 2 точки, където 5 и 6, където говорят едното дете, другото дете, третото дете, без да упоменават кои са тези деца и така Иванова, в случая дисциплинарно наказан служител, не може да разбере за кои деца отговаря. Тоест и на това основание отново щеше да падне заповедта, защото работодателят е длъжен да окаже на работника и служител за какво точно му иска обяснение и за какво точно го наказва.
Фандъкова, бившата учителка Фандъкова, явно тогава е бързала да подписва, за да, във връзка с медийния шум. Дълбоко тя била заблудена, според мен, от дирекция образование, от Чубанов. Дали той пък е бил заблуден от някой, това не мога да го твърдя. Или обратното, но трябваше да има един изгърмял бушон. И тъй като Иванова не е политически ангажирана с нито една партия, не е била. Тя е жена, която преди 20 години самотна майка е дошла тук в столицата от Пловдив, за да тогава търси труда си. Тогава обвиниха, че клевети тия, за които каза, че, от които каза, че има СМС. Нали? Да, да. И тогава обвиниха Минчева и Семерджиева, бившия кмет на Овча Купел, и заведаха дела. Колегата Владислав Янев, вие го познавате, той и е адвокат по тези дела, но пък при няколко години излезаха две дела срещу България, Здравко Станев срещу България 2 и още едно дело, в което се казва, че когато вземаш обществен пост, могат дори да те обвиняват граждани и твои подчинени в извършване на престъпление и дори това в последствие да се окаже невярно, нямат право да търсят от тебе отговорност. Тогава си спомням, медийният скандал беше много сериозен. Да, раздрусаха и се остава така, че като че ли тя е единствената виновна и така е нарочка, и беше много грозно и обидно за нея, защото нямаше кой да я подкрепи тогава. Само че верно е, че сега големите телевизии и въобще големите медии майче се разсеяха и за пресконференцията, и за по-нататък. Ние направихме тази пресконференция, защото все пак остава следа и в БТА, нали, качена в медиите. Нова телевизия, нали, излъчиха, в смисъл, качиха новината на сайта и така нататък. Но, примерно, BTV, където бяхме, нали, там се разви целия случай с SMS-ите, не бяхме поканени в сутрешния блок, не бяхме потърсени за интервю. Не знам дали е качена новината от възстановяването на Иванова. Тоест, интересът беше само докато беше уволнен и докато покаже SMS. После отпадна. В крайна сметка ние имахме право да се обясним, за да покажем какви доказателства са събрани по делото, защото имаше и компютърна експертиза. Тя установи, че тази система на столична община и СОДЗ не може да се манипулира от директора. Това е много важно, че родителите сами могат да трият кандидатурите си на децата и в един момент... Нали... Можеше ли да бъде осъдена и може ли да бъде осъдена Фандъкова при желание от Иванова? Ние бяхме навели в исковата молба основание за дискриминационно третиране. Можеше тогава, то трябваше с пределото пред комисията по дискриминация, докато мине трудовото и така нататък. Ние не сме завели такова дело, защото пък тогава ние не знаехме дали е била дискриминационно третиране. Не, става дума, че можеше да бъде осъдена Фандъкова за някаква глоба, предполагаме нещо такова. И вероятно, да, но това упражнение беше чисто излишно, защото... Да, още ядат купата на кмета ли, за това, че се осъди от дискриминация. Добре, не е ли, винаги съм се чудил, как е възможно един град като София да не може да построи достатъчно детски градини? Вярно е, че непрекъснато се увеличава града и така нататък. Това е жалка история. Аз, доколкото знам, сега и в Пловдив има случай с уволнена директорка, защото знаеш, че съм от там и там не знам точно как стои проблема, но има недостиг също на детски градини. Заявяват всички, че се строят, но тук проблема е много по-мащабен, отколкото в Пловдив. Знаеш ли кое е най-жалкото? Че едно трудово дело за една несправедливо уволнена директорка минава около 2-3 години, макар да е бързо производството, защото Софийския районен съд знаеш, че е претоварен. И това не е във вина на съдиите, защото те получават на ден по купчени дела, по които трябва да се произнасят. Получаваш понякога правосъдие на парче, защото в крайна сметка, нали, и ти да си, и аз да съм, нали, ще се шашнеш от толкова много. Ти трябва да спишеш в съда, за да можеш да се справиш с тази работа. Минават си 3 години. Единственото, което имаш право като обезщетение, са 6 заплати. Кодексът на труда е категоричен, че нямаш право на по-голямо обезщетение, освен ако не е извършена злоупотреба с право, пък тя се доказва много трудно. И в крайна сметка ти се признават само времето, през което си бил уволнен за трудов стаж и 6 заплати. Нищо друго. Като и случим огромните притеснени нерви, така нататък. Така, това беше историята, уважаеми зрители, на директорката на 164-та детска градина в Горна Баня, госпожа Мариана Иванова.